Здравейте! Намираме се в Кипър. Кипър е по-малък 12 пъти, отколкото България. Обаче овце и кози има колкото България. 500 хиляди. Хората произвеждат. Нямат вода. Преработват водата от морето и поливат и разцъфтява техното животновъдство. Кипър има туризъм, имат хълми, което е известно в цял свят. А ние в България си убиваме животновъдството и растениевъдството. Сега ще ви покажем как напояват. Ето вижте какви помпени станции има. Ето те в момента работят. Това е вода от морето, която е обезсолена. И с нея поливат и захранват производствата. С тази вода тя е за битови нужди също. Знаете ли колко струва водата тук при хората? 1 евро на кубик от морето. И се преработва. При нас повечето вода идва на самотек и е 6 лева кубик. Кражбите при нас са 80%. ВиК холдинга се краде 80%. Затова няма да имаме нищо. Време е да промениме системата. Време е да управляват хората от народа.